Натисни копчето. Не забравяй да натиснеш копчето. Ники. Натисни го силно. Силно. Браво. Скачи. Скачи. Опля! Айде сега напред. Хайде на екскурзията! Няма вече идва велосипедист. Дай да видя! Още не съм свършил с клипа. Ела да пресечеме тук. Беш напред към брат Хауса, беш. Добро утро! Дай напред. Напред. Ники, ще изпуснем екскурзията. Ще е такова БМВ-нце. И виж какви БМВ-нца стати, гледай. Чакай да ги снимаме. Искам и да имам аз такова и да имам такова и такова. Е, това е за тебе, това. Кое? Е, това. Кое? Точно това червенкото. И това най-много ми харесва. Аз ще го карам. Ето, Хикс Драйв. Виж как пише Хикс Драйв, това е 4x4, виждаш? Хикс Драйв. Ма моето е 4 по 4, 8. 8 ли е твоето? Да, защото е от колите 8, 4 по 4. Тичи сега напред да те снимам тук с Радхауса. Обърни се към мене. Помахай. Беш сега напред. Беш напред сега към екскурзията. Ела да си чукнеш главата в телефона. Дум. Тичи напред.